Dimex Logistics. История на успеха. Казвам се Иван Маджаров и съм търговски директор на Dimex Logistics. Ние вярваме, че логистиката е не просто движение на товари, а ежеминутен професионализъм в действие. Вярно е, че съвременната логистика се прави с високи технологии, но се ръководи от хора. Не случайно слоганът на компанията е Business is People. Българската компания Dimex Logistics е сред водещите в бранша. Надежден партньор в транспорта и логистиката. Предлагаме бързи и сигурни решения за доставка, спедиция и складиране, съобразени с нуждите на всеки клиент. Работим с висок професионализъм, модерна инфраструктура и екип, който се грижи всяка пратка да достигне на време и без компромис. Познавате ли логистичен директор на Dimex Logistics? Приятно ми е, Павел Дивечки. Непрекъснатият глобален обмен изисква и непрекъсната логистика. Работим 24/7 и с нашите технологии и екип управляваме целия спектър от предизвикателства. От контролираната температурна верига и стандартния транспорт до експресната митническа обработка за всички видове товари. При нас иновациите и личния подход работят съвместно, за да гарантират точни и навременни доставки за вашия бизнес. Dimex Logistics.